Сега да поговорим и за възможните ефекти върху нас като потребители. Наша проверка на цените на горивата показа, че те всъщност са стабилни. Ето конкретните данни от сайта Fuelo. Най-масовия бензин А95 в момента струва средно 2 лева и 37 стотинки за литър или с 5 стотинки по-евтино, отколкото е струвал през септември. При дизела също се наблюдава спад. В момента той се продава за 2 лева и 36 стотинки за литър. През септември е струвал 2,41. Аз честно хора, аз карам толкова малко кола, че и дизела да стане, защото моите е дизелова, и дизела да стане нещо от сорта на 3 лева, няма ми се отрази кой знае колко на джоба. Ама за хора, които минават стотици километри на седмица дори, това е много голямо повишение. Само при пропан-бутана има леко поскъпване. Той се продава за 1 лев и 10 стотинки към 24 октомври, а пък преди месец цената му е била с 2 стотинки по-малко. Според експерти, недостиг не се очаква.